това място, което сме в момента, преди няколко години доведох един американски професор. Беше преди 5 или 6 години. Той дойде тук и когато се изкачахме отдолу от дефилето, се качахме тук, каза, не предполагах, че може да има такава такава отрадия, толкова хубаво, толкова пространно, толкова широко, толкова с такава хубава гледка и панорама. Когато се прибрахме в родното място, имаше много от местните хора, които се присмиваха и се подиграваха, че аз съм човек, който съм живял в града и се връщам да гледам животни. Всяко начало е доста колебливо, така и при нас ние се колебаехме дали ще успеем да го направим, но аз пътувайки във Франция и в Италия, виждайки в тия големи надморски височини 1200-1500 метра как се развива земеделието и вдъхновено това нещо, прецених, че ние ще може да се развиваме и да реализираме това, което произведеме. Кожухарците и господарците, те са първи заселват тук в тази махала. Нашите са били в селото и след това идват тук, понеже бил е зет, нашия прапрадядо е бил зет на кожухарците, идва тук при тъста си и се заселва на по-широко место, защото преди са отглеждали животните на бачии. Всека една бачия се е състояла от 1200 до 1500 овце. Имало си е бач, овчари, тя и подкейник, то като в армията имало е дисциплина. Подкарвачи и бача се е занимавал главно с производството на сиренето. Отговаряли изцяло за сиренето и е трябвало да дава на всеки според животните, които е предало бачията. Младият човек изпитва удоволствие да се върне там, където са били корените му, където са били детите му и да се занимава по този начин, по същия начин да произведе продукцията с тази страст, която са го правили нашите деди. Бита на онези хора е бил такъв, че за тях животните са се превръщали като част от техното семейство. Дядо ми казваше, да, ние внасяхме тези болните агнетата, тези, които ги чувствахме слабите, ги внасяхме вътре, за да може да ги запазим да се хранят. Ние се занимават и моето семейство, майка ми и баща ми, макар характера на това, което ние да правим е далеч, така наистина е това, което му казват дребно, малко самозадоволяващо си така стопанство, продължаваме да се занимаваме и аз никога, винаги с мен са били и винаги съм бил до животните. И това, че сме били с животните, при нас нашите животни си имат и имена, ме прави да живея и да се чувствам повече човек и жив. Ти да не знаеш, те нямат отгоре нямат зъби. Презирните само отдолу и тъпни. Да. Не снима ли? Тая е Валя. Валя? Това е Елена Шарено. Елена. Това тук е Гергана. Тая тук красиво. Това е тук. Шареното. Шарено. Гергана е загазила колета. В махалата са останали все още млади животновъди.
Аз съм един от тях. Има хора, които се занимават с овце, има още говедовъди. И може би това, че има повече млади хора, насърчава други млади хора да започнат и те да се занимават с това нещо, да не се отчаиват и да виждат смисъл в тази работа. Ние имаме 20 крави. Основното направление е за мляко, но е много трудно. Самото млечно производство е много по-трудно от месодайното. Да кажем за тази махала, това, което е най-впечатляващото за мен е, че продължава тази традиция, която е от десетки години, може да кажем от 100-200 години, никой не знае, не е чак толкова отдавна, все пак, да има така все още запазено животновъдство и да развива животновъдство. В момента в махалата около 30 човека, които живеят постоянно, има повече животни, отколкото имало дори по времето на социализма. Може да кажем почти толкова, колкото имало и преди колективизацията, преди да направят ТКЗС-тата и преди да се съберат в тези стопанства животните и да изчезне частният поминък и земеделие. Прадядо по бабина линия от 3 овци ги прави 500. В тефтера на кръчмара не е записан никъде заем да е взимал. Тогава продал овен, записан там колко пари, колко струва. Купил вино от кръчмара, пак е записано колко. И имали са доверие и на кръчмаро, и кръчмаро и на тех имал доверие, че няма да ги излъже, че това е Динчо Величков, бил от село Занодя. И дали пък ядката не е скрита точно там, в старите селски и църковни регистри, в кръчмарските тефтери дори, докато се опитваме да счупим ореха на най-новата ни градска закостенялост. И ровим в тях като деца в стара покъшнина. Писаното остава, кой колко брави имал, кой на кого дължал и кой кога е илядил, силядо, с повече животни. Съвсем като ония знатен дядо Анте от съседното село Заноге, като чукнал илядарката, качил се на покрива дядо Анте и вика ли вика, по традиция се вика тук, иляда, иляда, илядих. То има ни и днес. И колкото повече имаме, като че толкова повече губим. Границата. Онази, най-важната. Той и граници много. И в миналото и днес. Между мене и мене си от страх. Между мен и другите. Между дворове, села, градове, територии, държави, съюзи, морета, океани. Една единствена остава нужна. И сега, и преди, и винаги. Границата между доброто и злото. Между истината и лъжата. Да знаем какво да правим и какво не. То затова са важни тези старите селски тефтери и регистри. В тях неплатени сметки по Нова година вече не е имало. Как се опазили тази граница нашите деди? Тя ли е пазила махалата, селото? Там в пролома старите хора и краеведите си спомнят, че така са казвали на махалите – държави. И са ги наричали с името на рода – удържа имот, имане. Истинското им имане обаче е била тъкмо тази граница. Народова чест, традиция, памет. В момента човешката дума няма стойност. И колкото повече се изгубва стойността на думата, която си дал, е необходимо да се увеличи юридическата тежест. И в момента юридическата тежест е много голяма, в крайна сметка да се каже, че човек не носи никаква отговорност. Ако двама честни човека имат спор, закона няма значение. Но ако двамата са нечестни, закона не може да ти помогне. Когато купуват от такива стопанства, каквито са неговите, гаранцията за това, че продуктът е качествен, безопасен, че отговаря, че няма да се случи нищо, е доверието между двамата. И двамата се създава доверие.
един швейцарец, наш клиент, когато иде за първи път да си вземе сирене, тук дойде от София, той си е швейцарец, сега живее в София, той каза, аз когато купувам една стока, искам да видя производителя. И за него това е много, много важно. Той като види производителя, той може да прецени дали това, което произвеждаш е качествено или не. И другото нещо, което ми каза, вие българите сте много особени, ние като направим някаква забележка, че нещо не е добро, аз с това нещо ти казвам, че искам да продължа да купувам от тебе, но искам да станеш по-добър. А в България викаме, ходи си вземи от другаде. В семейната ферма може да оцелее само ако работи семейството. Не имаш работници, но ти контролираш нещата. Останалото е индустриална ферма, в което са други целите.